Какво стана? Ще се обърна да не видя. Кой си ти? Аз съм златната нинджа. И откъде дойде? От бъдещето. И искам да се бия с теб. Какво е това? Твоето оръжие. И какво прави това оръжие? Има едно ковче да ти смеко. Ти че виждаш се ръката не съм. Защо не се смирим, аз ти дадах моя. Сега е време за битка. Тичо. Аз прати. Пишете се главата, аз прати. Аз ще победя. Аз ще победя. Сега. Искаш да станем приятели. Искаш да станем приятели. Добре. Айде оставим мечовите и да побеждаваме злото с тях. Не те оставим на тебе. Добре. И сега какво ще правим? Ами аз чух по новините, че има едни злодеи, Джурасик и за Скеас, да. И ти ли си ги чул? Да. Трябва да отидем. Те се намират на една планина. Да отидем веднага. Добре. Така, сега пристигнахме на планината Бърхмор. Да. И сега? Сега те къде са? Отдолу на планината. Как те не се сичихме? Хайде, нинджи, Агой, да отива. Така, стигнахме. Да, ама как ще стигне до там наистина? Нали сме нинджи, не сега се крием. Да отиваме. Нинджите никога не се предават. Да, първо правило на нинджи. Те никога не се предават. Така, да. О, не, те се забудиха. Може да забягаме. Да се скрием. Гледаме ги. Да, Ето, гледаме ги. Ама те сега ще се виждат. Ей, Джурасик, какво ще правим днес? Ами мисля да покорим света. Да. Хайде да завладеем магазините по цял свят. Колко ли да завладеем света? Да! Какво те ще завладеят света? Наскачаме. Добре. Ние да тръгваме да намерим магазина. Да отидем в местото. Не, да отидем да намерим магазина с базуки. Добре. Те ще отиват да намерят магазина за базуки. Трябва да ги спрем. Нинджи, набой. Да, чувам. Така, пред магазина сме, нали? За Скеас. Да. И сега ще отканем всички базуки да сбега. Сега. Хена един господин. Какво желаете? 50 базуки, моля. Ами нямам 50 базуки, ама... Да, ти не ги веднага! Така. Ето е голямата базука. Добре. Това е кон, ама базука има 1000 базуки. Кода е за да го активирате. Кода е 500. Добре, хайде за скея. Хайде за скея, сме се качваме. Хайде за сме се качваме. Добре, взимаме. Какво стана? Не знам, имаше земетресение. Добре, взимаме. Тя струва 500 ля. Тя струва 500 лева, но това кода е 500. Да, плащайте. Хайде на къде? Не, плащайте.
Добре, значи. Това е бавно. Сега си едно. Ето ви 500 лева. Благодаря. Ай, вземай. Не, Те хванаха с базуката. 1000 базук. Ага. И код е 500. Ти къде са? Бързо да ги намерим. Май ги видях. Май виждам базуката. Да, и аз се виждам. Значи имаме нинджи. Навой! Така. Следващия епизод ще разберете. Втори епизод ще разберете. Следва продължение. Следва продължение. Лепва се. Сега да го изгледаме.